спирачки, де! Охо! За сега няма победител. Сега ще направя една черта. Дай сложиме черта. Разкачаме и слагаме черта друга. Това са баро много коралове. Нали? Той натиска спирачки. Въртат и му четирите гуми. Въртат и четирите гуми въртат и не мърда. Ма то се окопа. То се окопа. Дай сега. Ето го, момента. Субарото е повлечено, забележете какво се случва. Да, ето, край.